Здравейте хора, аз съм Мартин и ще играем на Dream League и почваме да играем нашия матч. Купих Левандовски, Мордич, халфа на Реал Мадрид. Левандовски изучаки от него за маниери, Умноски. То не може да се отнася те с теб, спими Джак Даниелс, трибучки лед. Ама това момче ми се струва, че ходиш труп. Левандовски ги разби. Туран. Не бе. Това е симулант. Сега ще е фани както винаги. Стрибучки лед. Хора, сега на моя стадион да играем. Айде йок. Джамес. Хубав си Джамес. Камо вкарва на този глупак! Когато видях отражението на момиче с празни очи, обърнах се, обаче там нямаше никой. Беше страшно. Да, странно и момичета с бездушни празни очи. Забелязвани са в различни кралства през вековете. Никой не знае какво са, но аз имам нови теории. Те са духове. И последното, което са видели, е било толкова ужасно, че очите са потъмнени. Другото за вкъщи. Туп. Айде, тихо. Луис Адриано. Браво, Луис. Аз ги купих бар. Левандовски изучаки. Халкинатора.
хора, изчакайте, малко ще го... И хора, върнахме се. Тук трябваше да ям. Караха ме да са тъпца. Левандовски изучайки от него за маниери умноски. Левандовски. Фака ю. Безо фака. Туран. Фана ю. Левандовски изучайки от него за маниери умноски. Айде, такива са кои. Нянк. Левандовски изучайки. Айде. Тън. Халкината вкара. Левандовски изучайки. Серго, ти си бе? Кой? Можеш качи? Ай, стигай, вкараха ми заради тебе, бе! Ей, кань ти сам? И бате, сняки носим. Къде си, брат? В къде ТВ се тук? Раз. Кой е? Кой отвори? А как? И да започва матч. Тук ще паднем. Тук ще паднем 100%. Jolly. В радиото ще пускали някой да... Туп! Прегран! ТВ! Смайк! А сега запирам. Никъм не спирам.
Линките да правим оригинална гитара. Ай, стига, бе. Оя. ТВС. Добре, сега ще се върнем. Изчакайте малко. И така се връщаме. Тук там аз помнях един второто време. Гледай го този го пака. Той побил да имаме на поток с не бил. Ай, стига бута, нямаше да я вкара даже. Левандовски изучава кютне за намаление носки. Левандовски... Левандовски... Левандовски! Бързо! Фронта! По-бързо е бавите времето. Мордич. Шик. Айде, чекелс. Те ще се остане резултат. Хора, сега ще се върнем. Ево хора, върнахме се. И тук резултата е 2-0. Опа, какво направи, бе? Ево хора, сега ще свършим мача. Бэнг. Аз бях Мартин, надявам се да ви е харесал. И чао!